Здравейте, аз съм Кристиян Димитров и с мен е Патрик Радев. Ето го. Здравейте. Сега ще изпълнявам второто падане. Вие май ми познавате от върховното падане. Просто напишете в YouTube върховното падане. За тези, които са ме гледали, сега ще гледате втори клип. Всичко нагласено, да. Почваме след 3, 2, 1. Майка! Тя път беше малко по-добре. Ще направя 3 изпълнения. За моя приятел и моя брат. Робин. Робин! Точно ти! Рок. Момент. Човек! Мога да наглася, ето. Криво. Да. Майка ти! Това път няма да пада на него. 1, 2. Майка ти нема! И чао, ще има още клипове. Довиждане.